Казвам се Тодорин Илиев. Завършил съм в Икономическия университет във Варна, специално статистика и иконометрия бакалавърска степен и прогнозиране на финансови пазари, магистърска степен. Стажант съм в BM Leasing. Empower и тяхната стажантска програма за мен бяха една чудесна възможност да се запозная с много млади хора, да срещна много тренери, които работят в реални условия в бизнеса, които знаят как да се справят в тези си условия на криза и да взема максимум от тази програма. BM Leasing е една компания, която оперира в финансовия сектор, един от най-динамично променящите се сектори, в който за да бъдеш конкурентоспособен, трябва всеки ден да променяш своята стратегия и подход към клиентите. Възможността на стажантите в BM Leasing е да минат през всеки един отдел и да проследят как точно се случва една сделка от начало до край, т.е. да погледнат всеки един процес, което в бъдеще ще ми бъде много полезно. По време на обучението в Благоевград имахме възможност да работим в екипи с много различни хора, което ми даде възможност да се науча да се настройвам според нагласите на хората, а не да търся причината в тях самите, защото те нямат същите интереси като мен. По време на стажа в BM Leasing имах възможност да видя как точно работи всяко едно звено, как се комуникират помежду си различните отдели, за да работят като един цял механизъм.